Някъде в свят, където дърветата шепнат, а вятърът разказва приказки, живееше едно момиче на име Люси. Тя обичаше тишината и светлината на ранната утрин. Често стоеше край реката или под стара върба, чието листа нашепваха тайни. В ръката си винаги стискаше малко виолетово кристалче, което блестеше нежно и хвърляше сянка на дъга. Люси не се разделяше с него, пазеше го като нещо много лично и скъпо. Понякога й се струваше, че й говори, но само в пълна тишина. И това й стигаше. Кристалът й беше подарен от баба й, мъдра жена, която познаваше тайни, предавани само чрез мълчание. Той ще засияе истински, когато го поставиш на най-точното място, казала тя. Люси го носеше навсякъде и опитваше да го остави на красиви места, в птиче гнездо, под лунната светлина, на хълм под облаците, но нищо не се случваше. Понякога кристалът леко пулсираше, но не светеше. С всяка неуспешна проба, вярата й увяхваше като есенно листо. Един ден, докато се разхождаше край езерото, Люси усети странно присъствие. От храстите се показа рижава лисица с медни очи. Тя не се оплаши, животното изглеждаше мъдро, сякаш носи послание. Лисицата седна до нея и двете мълчаливо се гледаха, сякаш общуваха без думи. После лисицата прошепна: „А опита ли да го поставиш там, където те боли най-много?“ А Люси отговори: „Но това място е вътре в мен.“ Светлината от кристала беше топла и нежна. Люси не знаеше откъде идва енергията, но усещаше как нещо в нея се лекува. Тежестта в нея олекваше, а сърцето й започна да бие уверено. Сякаш най-сетне се беше намерила. Кристалът се беше събудил не заради мястото, а защото тя бе приела себе си, със светлината и раните си. От този ден Люси не криеше кристала, нито тъгата си. Разбра, че светлината не скрива сенките, а им дава място да се разтворят. В нея се отвори ново пространство, тихо и необятно. Кристалът грееше все по-ярко. На следващия ден Люси тръгна към селото. Не за да търси нещо, а просто така. Стъпките й сякаш оставяха светли петънца. Първо срещна възрастна жена на пейка. Щом зърна кристала, нещо в погледа й умекна. После мина покрай дете, което плачеше. Люси му се усмихна и то отвърна със същото. Светлината вече не беше само в нея. Тя се отразяваше в другите. Люси усещаше, че носи покана за събуждане. И хората започнаха да се събуждат. В следващите дни Люси продължи да носи светлината си. Не говореше много, понякога просто мълчеше до някого. Или даваше кристала на дете. Селото се променяше. Хората ставаха по-меки, прегръщаха се по-често, гледаха се в очите. Един ден жена я попита: „Как успя да ни промениш?“ А Люси отговори: „Просто се осмелих да бъда истинска. И тогава си спомних коя съм.“ Пролетта дойде тихо в селото. Цветята цъфтяха по-рано, птиците пееха по-силно, а хората дишаха по-дълбоко. Люси вече беше част от тях. Наричаха я просто Люси, момичето с кристала. Тя не получаваше, само присъстваше, като пролетен дъжд. Един ден дойде малко момче. Без думи просто протегна ръка и докосна кристала. И тогава нещо се случи. Кристалът не просто светна, запулсира като сърце. Люси се усмихна и погледна момчето в очите. Видя там същата светлина, каквато някога бе търсила. „Как се казваш?“ прошепна тя. „Макс. Боли тук“, каза той и посочи сърцето си. Люси му подаде кристала. „Задръж го. Не за дълго. Само докато ти разкрие тайната си.“ Момчето го взе и се разплака. А кристалът светеше, сякаш винаги е чакал този миг. Сякаш познаваше всяка сълза по име. От този ден Люси вече не беше единствената, която носеше светлина. Макс откри своята. После още едно дете, още един човек. Светлината не остана в кристала, тя заживя в хората. Той стана не вещ, а спомен. Начало. Люси често казваше: „Светлината се буди, когато се погледнем с обич.“ И селото, някога тихо и забравено, засвети със сърца. Люси стоеше сама, край познатото езеро. Слънцето залязваше бавно. В ръката й,
Едно обикновено камъче. Тя го пусна във водата. Сега светлината е в теб. Историите, които се помнят, не свършват. Те просто продължават в някой друг.